пътя към хижа Черна птица. Далеко над хижа Здравец. Това е Наню минат. Чай по-тихо викай. Аз съм стоял. Аре! Това е един път клип с кола, втори път Балкана с колело. С Балканче! Ето с колко километра се движим. Там някъде 20-тината. Яко сняг, хора! Яко сняг! Добре дошли в шоуто от tapanar.com. То пак се пусмене!